от вас, но това ще се случи после, защото първо ще дойдат много повече от един. Искам да ти кажа. Да не би да правим каре за амбелот, Мария. Какво каре? Глупости. Квартет ще правим. А какво е по-добре от един квартет? Секстет, разбира се. И то не кой да е, а Йоцов кларнет секстет. След като излекувахме тялото и дворет и на душата. А гореспоменатите умело боравят с нотите и знаят как да ни заредят с положителна енергия. Ниският регистр на кларинета се нарича Шалюмо. Чакан. Също така е средният регистър, а високият е клерон. Но това го пише по учебниците. Дали е така, ще ни кажат самите те. Много, сядайте. Не сте ли свършили? Искам още едно. Искате само... и още ли? Още едно искам. Няма да имаме време да си говорим. Я седнете, пък може нещо в седно положение. Наистина, по-важна е музиката. Ама е важно да разберем откъде започва всичко, защото знам само, за теб. Само секунда. Знам за теб, между другото, че си бил много активен спортист, ще ми разказваш. Да. Какво е това? Ако има кой да ти плати сега след това, значи ставаш. Е, нали музиката е всичко добри идеи, въобще сърце да имаш от целият секстет. Тук сте сега трима, нали така, Боби?
Мартин е тук. Алекс, Мартин, къде си? Мартин е ли кой при нас? Трима сте. А, дойде и още един парач. Здрасти. Тоест, квартет сте сега. Значи липсва момчето с брадата и момичето. Липсва момчето с брадата. И момичето, да. И двете момичета липсват. И двете момичета. Не случайно започна с това, че ти си бил много активен спортист в началото, нали? Лека атлетика си тренирал. Разбира се, лека атлетика. Откъде знаете тези неща? Сега, това не е важно. Лека атлетика, тенис, бокс. И какво травма на кръка и изведнъж кларинета се появява при теб? Ма травмата на кръка не е от леката атлетика, от леката... открива плочка да. Пред Народния театър. Е, така се случват нещата. Спираш със спорта. Спирам със спорта. Ама ти наистина активен. Ти си могъл да влезеш в националния отбор, нали? Аз бях в Левски, бе, не се шегувам, да. Добре, ти не се ли чувстваш най-предсагания си с бас? Примерно, не е ли много тежко? Колко държи? Е, сега някой трябва да си има контрол. Колко държи? Е, зависи, между 10 и 15 кг. Примерно, по-хубаво с кларинет. Искам да го представя това момче, Алекс, той не е в кларинет. Естетно, понеже днеска се оказа, че всички работят като луди и не ги пускат от работа, въпреки че се бяхме оговорили. Ти ще някой трябва да свири на контрабас. И реших да попълна програмата с Алекс, който се сещам, т.е. аз вчера му слобайдих съвсем спонтанно, да. Но се сетих днеска и го питах, че първото му излизане на сцена беше пак с мене, пак с това парче. Той свиреше на 2 месеца, беше започнал да свири на контрабас в 6-ти клас, току-що беше пипнал тази лодка. И това му беше първото излизане на сцена. Супер. Така че съм горд, че... Как мина концерта с нощи? Разбра, че свирихте залата. С нощи беше страхотно. Свирихме с Кварто Квартет, една много интересна програма. Специално за този концерт. И си казах по време на свиренето, че наистина правиме нещо хубаво, правиме нещо ново. В едно списание писаха, че Йоцо Кларинет и те правят революция в музиката и мисля, че има нещо такова. Да, то види, че силно... сте в абсолютно друг свят. Някаква... А добре, според тебе, възможно ли е да речем с човешки глас да възпроизведеш звуците, които възпроизвежда кларинет? Да, може и с човешки. Може ли нещо да ми изпълниш, така че да звучи? Не знам, по-скоро обратното може. Каква музика никога няма да свириш? Не искаш да свириш? Е, ти знаеш коя не бих. Е, не знам, не знам. Със сигурност. Да. Коя? Има една музика, която няма да свира, не че я мраза, просто първо не я мога и второ няма да свира. За какво? За фолка ли говориш? За фолка говоря. Е, щеше да ме очудиш, ако кажеш, че нямаш проблем с това. А латино защо не свириш? Или ще правиш латино? Ами, защото латино се свири от хора, които имат тази кръв и които наистина разбират. Въобще, човек не може да свири всичко. Трябва да внимаваш. Труден инструмент ли е, защото като те гледах свирейки, точно си мислих, боже, колко ли въздух му трябва на човек, за да може да възпроизведе целият този звук, да има дължини в... Аз непрекъснато си мисля това по време на концерти и после забравям, но много искам да попитам някой специалист. Да речеме 6 кларинета вчера, свирейки 1 час, аз мисля, че цялата зала сме минали през дроговете си. Ама това е много... много има цяла техника защото... за свирене, нали? Извинявай, Мария. Техника има безспорно, но количеството въздух, което минаваме през ето, този филтър... Ето също това е секстета, пълния да. Състав. Тоест, това е септет, само че имаме двама, които непрекъснато се сменят. Абе, много е сложно. Много е сложно. Защото... Ей го този човек, ето. Да, Фарач, това, което четох за теб още е, че на теб някакси много лесно ти се отдал инструмента. Като че ли не си имал така особена драма с това? Не съм имал и ми мисля, че така трябва да бъде. Ето го, това е следващия пример, който човек трябва да хване нещо и то моментално да... Е, добре, при теб да как стане да стигна до твоите ръце, трябва поведение. Да хване нещо? Вижте, всичко е даденост. Не само нито учител е чак толкова важен, нито... Да. Някой казва точно обратното. Точно пък, че учителя е важен. Не. Учителя е важен по-нататък, за да те вкарат, но това нямаш ли го в мозъка си кодирано по някакъв начин. А вие от колко години свирите? Аз свиря от трети клас. От трети клас? Да. И колко дни, колко часа репетираш на тема? Вие не знам кой от двамата говори по-добре български, но... Да. Ти откъде си? Аз съм азербайджанец. Да. Какво от трети клас студент, свириш постоянно Йопсов. На кларинет, студент. Така ли? Моля? Постоянно на кларинет свириш през, от трети клас до сега? Да. Или други да. Инструменти? Не, само кларинет. Еми, разбира се, че като всички музиканти, аз знам пиано, което задължително. Да. И добре да знаеш, май. А
Ще да те накарам нещо да изпълниш, но не знам дали всъщност Боби ще ти даде някакво. Има ли такава собственичко чувство? Имаш тук Боби Йосиф, аз нека да не си... Я си някакво малко от фолка, може ли ти си? Аз не... Айде, дей, азербайджански. Нещо, с две ноти. На вашия клинет? На моя клинет, да. Това е голям шанс между това. Това усетих, че стана като един жест, който... Да. Айде, давам ти, може. Дали мога да извадя звук сега с плата? Айде, дави. Кво да свира? Нещо, тра-та-та-та-та. Учителя не е важен. Не, тра-та-та. Как така реши да се занимава с кларинет? Ами аз съвсем от малък съм и аз музикант. Обаче аз първоначално започнах с пиано. След това разбрах, че пианото не ме кефи чак толкова много. И в седми клас се пренасочих към кларинета. Само спо. После като завърших академията, пък реших, че не ми стига само кларинета. Ще трябва да посвиря на бас-китара, ще трябва да попея. Не. Аз съм... Пръв в рода си. Или в рода си. Ей, това изглежда много сложно, да ви кажа. За първи път хващам въобще кларинет в ръцете си. Ами не, истината е, че човек, когато, както всичко друго, като посвири 10 години, вече му става много лесно. Бе, като посвири 10 години, не знам дали се вижда тук отблизо. Е, личи си, че неестествено изглежда. Това ви престои сега. Е, не се вижда много добре, трябва да ви кажа, защото го вижда на монитора, според мен, ако го направиш, виж колко е готино. Само го пригърни. А ти цветово. Просто всичките. Мария, много ти отива. Какво предстои сега? Сега предстои в понеделник концерт на нашия секстет в първо студио на радиото, който ще бъде и записан на живо, което е нещо много хубаво и много важно за нас. Знаете, че производството на едно CD и записването изисква страшно много средства и усилия, подготовка и преди всичко средства. И този шанс искам да го използвам максимално, да благодаря много на радиото, да благодаря на всички, които го правят, защото това ще бъде абсолютно като подарък. Между другото, искам да благодаря изключително много на БНТ, защото прощатулника ни на сцена, прохождането ни, вие сте с нас, направихте великолепен филм и за едно много от най-хубавите... Смея да кажа, че едно от най-хубавите неща, които сте снимали като, това е хубаво, като музикални продукти. Благодарим ти. Да, занимавате си с музика, си с танци, си с всичко. Ама сега идва Хули Леонис. Хули Леонис, да, имаме с астрологична прогноза. По-скоро ще си говорим за детето Талец, така че оставайте с нас. Предстои много интересна част. Много ти благодаря, че ми даде да ти питава. Аз няма да го прибера днес, цял ден. Айде, Хули Леонис.